Със среден добив от близо 365 кг от дакир в Ямболска област приключва прибирането на ечемик. Остава да бъдат ожънати малки масиви в няколко селища от община Тунджа, както и край областния град. Произведената до момента продукция в региона достигна 43 000 тона. Най-добри средни добиви в жътвата на ечемика. 401 кг от декар отчитат стопаните в община Стралджа. 300 кг от декар е добивът в община Болярово, но там имат сравнително малко масиви с ечемик 8100 декара. Прибирането на маслодайната рапица също е към края си, съобщиха от областната дирекция земеделие. Вече са ожънати 95% от масивите. Произведената продукция в региона наближава 26 000 тона. Най-високият добивът в жътвата на рапицата в община Тунджа, средно около 215 кг от декар, но има стопанства достигнали повече от 250. Навсякъде в региона продължава и жътвата на пшеницата. До момента са рекултирани близо 45% от всички 630 000 декара в Ямболска област. Очаква се до седмица, ако не вали, да започне прибирането и на кориандър.